Здравейте хора, днес ще ви покажа един от моите любими магазини тук в Созопол. Намира се на Полония, улица Полония, до ресторант Хапка и Хаба. Ето тук влизаме, вижте има си туалетна, има си всичко. Магнитчета и картички, тук има гриднички, герданчета, изобилие от магнити, разни други глупости. Тук и там още не са отворени. Сега ще ви покажа отвътре как е. Ето за феновете на гривничките, на гирданчета, на гривнички, на картички и феновете на отбори. Винаги Barca is the best. И за мен ето тук имаме керамика, ръчна изработка между другото, подправки, разни други таблошки. И тук има изобилие от керамика напред. Имаме сокс, шкратки, разни неща за коса, душгелове и още някакви там. Тук са ключодържатели, иконки. Ето имаме гридни за крака, имаме изобилие от дървени баркалки и разни други. Това, ето тук са много яките неща. Много ги харесвам. Ето. Хоп. Даже тук имаме и туалетна. Туалетните са много хубави. Перфектни са даже. Защото тук много често идват за туалетни. И ето това е ръчна изработка от касиера. Ето вижте. Супер е. Картина още една ръчна изработка. Ето тук има разни джунджурики, които са много хубави. Разни други работи. И сега е любимата ми част. Ето тук да ви покажа душгеловете и някои от парфюми. Тук има нова стока. Пристигнаха ни маски. Тук също имаме душгелове, разни други. Ето това са моите любими. Ето това е най-хубаво миришещо според мен. Взех си. Само да го изкараме това навън. Аз си взех едното за чантичката, другото за кофърчето. Ето вижте какви яки работи надолу. И това е изобилие. Имаме и за Зоди, между другото, което е прекрасно според мен. Много ми харесва. Различни други готини работи. И отпред също има много яки магазинчета, много ми харесват. И също ето това е Аркана. Това е една уникална като библиотечка, вътре с много готини неща. Според мен, но още не сме отворили. Покажа на ресторанта, който е много по-хубав. Ще продавам аз. Вижте колко красиво. Рафи сладолетче, жива бира и разни други. Ето менюто, самият ресторант. Имаме и даже доставка за храна. Ето го. Много яко. Много ме кефи, защото има и пънчета отзад за сядане.